Добър вечер! В първия работен ден от новата седмица гледате новините на Телемедия. В началото на емисията вижте и по-важното с дата 13 март. Първо накратко. Петима загинаха при зверска катастрофа на пътя Пазарджик – Пловдив. Днес експерти не откриха нередности в пътната отсечка. С 300% скача цената на водата за напояване. Земеделските производители готови на протест. Нова победа за баскетболния тим на Хебър. Задържаха 37 мигранти тази сутрин край София. Те били натоварени в български микробус, шофьорът на който също е българин. Той 20 годишен и е познат на полицията. Мигрантите са били буквално натъпкани един върху друг. С тях е имало багаж. Казвали са, че пътуват от Афганистан. Акцията по задържането е станала около 8 часа тази сутрин в началото на магистрала Струма, близо до ЖК Люлин в посока Перник. Полицията е снела отпечатъци от задържаните мигранти. Водачът на буса е бил задържан и откаран с патрулка, съобщава БНТ. Черната статистика на загиналите на пътя се увеличи с още петима. Те загубиха живота си при изключително тежък инцидент на пътя Пазарджик-Пловдив. Други двама ранени в катастрофата са приети в болницата в Пазарджик, за щастие, без опасност за живота. Високата скорост и неправилното изпреварване остават основните проблеми за движението по пътя Пазарджик-Пловдив. Те са и предполагаемата причина за катастрофата, при която загинаха петима души. На място загиват шофьорите на двата автомобила, както и двама от техните спътници. Трима са откарани в тежко състояние в болницата в Пазарджик. Пациентите пристигнаха в тежко състояние. Бяха жена на 66 години, още една жена на 29 години и един мъж на 48 години. Най-тежко беше състоянието на 66 годишната жена. Тя беше с множество травми, състоянието не беше съвместимо с живота. Малко след като беше приета, почина в отделението по реанимация на МБО Пазарджик. Така цяло семейство се оказва сред загиналите в зверската катастрофа – майка, баща и син. Останалите пациенти са извън опасност. Към този момент на двамата пациенти е стабилно, афибрилни са, под лекарско наблюдение са, съзнание са и са контактни адекватно. Има ли опасност за живота на някой от тях? Към настоящия момент няма опасност, но трябва да са под наблюдение при хода на заболяването и вътрешните. Дали ще има вътрешни кръвоизливи или не, колегите го наблюдават всеки час. От областна дирекция на МВР в Пазарджик съобщиха, че търсят съдействието на гражданите относно тежкото пътно-транспортно произшествие. С цел извършване на всеобхватно разследване и изясняване на причините за възникването на инцидента е необходимо съдействието на гражданите. От полицията призовават пътуващите на пътя Пазарджик-Пловдив на 12 март неделя в интервала между 15:50 и 16:10 в отсечката между Пазарджик и село Говедаре и са станали свидетели на тежкия инцидент да се свържат с органите на реда. Продължава работата по изясняване на причините довели до катастрофата, при която, както вече казахме, загинаха 5 човека на пътя Пазарджик-Пловдив. От полицията издирват очевидци на инцидента. Днес обход на участъка направиха от Европейския център по транспортни политики, които не откриха нарушения при изпълнение на ремонтните дейности в участъка. Обход на пътя, на който се случи зверската катастрофа, направиха експертите от Европейския център по транспортни политики. Те констатираха, че отсечката е достатъчно широк и предразполага към шофиране с повишена скорост. Маркировката също позволява изпреварвания, които често са рисковани, но не и незаконни. Безспорен факт е, тук на място вие може да видите и скоростта, с която се движат автомобилите. Предприемането на рискови изпреварвания, не бих казала толкова неправилно, защото тук в този участък е разрешено изпреварването, по-скоро бих казала рисково изпреварване с много висока скорост, недооценка и неправилно така, оценка на ситуацията, което води до настъпването на такива тежки инциденти. Разберете, високата скорост на такъв тип пътища при челен удар повечето катастрофи завършват с фатален изход и то както в случая за 5 човека. В центъра са получили няколко сигнала за нередности при изпълнение на ремонтните дейности по натоварения участък. От агенция Пътна инфраструктура обаче са категорични, че пътят отговаря на всички норми. Може би е трябвало да се помисли този натоварен път
дублиращо трасе на автомагистрала Тракия, да бъде разширен по някакъв начин, защото виждате самата широчина на платното за движение на двете ленти позволява водачите да се спреварват дори когато виждат, че насреща идва друг автомобил. И може би това е едно от нещата, които стопанина на пътя трябва да оцени, да прецени, че това създава известни рискове. Ограничителните системи за пътища са изпълнени по съвременен метод, пътните знаци отговарят на нормата, констатираха още експертите. От 1 март напоителни системи рязко вдигат цените на водата за поливане с помпи от 17 до 300%. От държавното дружество обясниха поскъпването с по-високите цени на тока за помпите, ремонтните дейности и по-високите работни заплати. Повишението на поливната вода предизвика притеснение и недоволство от страна на земеделските производители. Те заявиха, че са в стачна готовност в очакване проблемът да бъде решен. Александър Миндачкин е зърнопроизводител от пазаджишкото село Ивайло. Отглежда 12 000 декара с царевица и пшеница. Твърди, че по-скъпата вода напълно е объркала плановете му и сега ще трябва да плати 25 000 лева в повече. Поливни култури около 2500 декара годишно. И то точно поради причина, че нали, това е пак дълга тема. Мелиоративните съоръжения са в плачено състояние. Значи, тук, ако направя една връзка, цената на водата расте и срещу тази висока цена, какво получаваме ние? Съсипана мелиоративна система, невъзможно да се поливат част от площите, при положение, че при години цялата тая тракийска тук не знае поливана и водните ресурси, макар че дали има спад на основно водата в язовирите, това не е проблема. Проблема е лошото състояние на системата. Мелиоративната система. И голяма част от колегите, които това число оризари, производители на царевица, сами си ремонтират каналите и това, което се наложи. Това число и аз. Аз лично отглеждам царевица, там е увеличението най-високо, най-голямо. Малко по-малко при оризо производството, зеленчуко производството, нещо средно между тези две величини. Като цяло навсякъде повишението е достатъчно. Вие, ако останат тези цени, колко повече за декар ще платите за вода? Значи аз ще платя за моите площи, които поливам, някъде трябва към 25 000 лева отгоре. На среща между земеделските производители и напоителни системи е било постигнато споразумение да се търси вариант, при който зърнопроизводителите да бъдат подпомогнати. Имаме уверението, да спазват това свое обещание, че ще бъде отменена тази заповед, която регламентира новите цени на водата и всъщност в хода на преговорите се е стигнало до някакво споразумение, че ще се преговаря за по-ниска цена на водата. Ще чакваме да видим какво се случи. Ако не се случи това? Ако не се случи, ние винаги сме обявявали, че сме в протестна готовност, защото темата е обширна. Ние сме хора, които държим на това, което обещаваме и ще протестираме по някакъв начин, който е регламентиран от закона. Миндачкин твърди, че в Румъния водата за поливане е безплатна. Бих искал да случи тук също нещо, не само в Румъния и други държави в Европейския съюз има безплатна вода. Това говори добре за самата държава и за управляващите тази държава. Тук в България, за съжаление, това не се е случило. Значи при години имаше такъв нюанс. Може би при 15 години имаше безплатна цена на водата. Това е истинско подпомагане. Лесно, без бюрокрация, без някакви условности, просто напоителни системи контролират площите и държавата субсидира водата и се получава действително реална помощ. Производителите на ягоди и малини у нас също са засегнати. Докато през миналата година водата за поливане на декар е била между 80 и 120 лева, сега е между 700 и 800 лева. Тема с продължение. В началото на годината община Пещера остана без обществен транспорт, след като фирмата превозвач обяви фалит. Това наложи да бъде регистрирано общинското дружество автобусен транспорт. За да извършва дружеството автобусни превози обаче, е необходимо то да има възможност за ползването на експлоатационен център и място за престой на автобусите. С решение на местния парламент на дружеството бе предоставена общинска сграда. След като община Пещера остана без обществен транспорт заради фалит на фирмата превозвач,
Местният парламент взе решение да се създаде Общинско дружество Автобусен транспорт. Във връзка с изискванията за лицензиране на Общинското дружество за извършване на автобусни превози, е необходимо същото да има възможност за ползване на експлоатационен център. Съгласно акт за частна общинска собственост номер 838 от 2020 година, Община Пещера е собственик на поземлен имот с площ 2946 квадратни метра в град Пещера, заедно с намиращите се в него 5 сгради. За експлоатационен център на автобусен транспорт Пещера ЕОД може да бъде предоставена за ползване сграда номер 56277.503.390.2 с застроена площ 401 квадратни метра. Предлагаме на основание член 39 алинея 4 от ЗОС, член 21 алинея 1.8 от ЗМСМА да се вземе решение, с което да се предостави безвъзмездно право на ползване на автобусен транспорт Пещера ЕОД в сграда 56277.503.390.2. Местните парламентаристи дадоха съгласие на автобусен транспорт да бъде отпуснат краткосрочен временен безлихвен заем от бюджета на община Пещера в размер на 50 000 лева. С отпуснатите средства ще бъде закупен един употребяван до 52 местен автобус, програма за издаване на превозни документи, принтер и счетоводна програма. С част от заема ще бъдат осигурени и възнагражденията и осигурителните вноски на персонала в дружеството. Ще бъдат покрити и оперативни разходи. Заемът ще се погасява на части или еднократно, срокът за това е до 5 месеца, считано от датата на предоставянето му. България е на четвърто място сред държавите членки в Европейския съюз по поскъпване на яйцата. През януари 2023 година те са с 72 на 100 по-високи в сравнение с януари миналата година, сочат данните на Евростат. Средно за Съюза за една година яйцата са поскъпнали с 30% и са сред рекордьорите в групата на храните. Според търговците това е довело и до увеличение на продажбата на кокошки, които хората купуват, за да отглеждат в домовете си. Има ли такъв интерес? Провери наш екип. Васко Стамбулийски отглежда кокошки от няколко години. Разказва, че грижата за тях е голяма. Фаражът е скъп. Фаражът е 80 стотинки. Излиза ви скъпо? Много. Колко кокошки гледате у дома? Ами... 400... 300... От 200 до 300. Смятали ли сте колко ви излиза на месец тяхната храна? Много скъпо. Фаражът е много скъп. През последните няколко седмици цената на яйцата драстично се е повишила. Въпреки това обаче Васко споделя, че няма много желаещи да отглеждат кокошки в домовете си и така да си набавят домашни яйца. 50 стотинки в момента. А търсят ли хората повече така да си купуват? Това, кой му трябва се взима? Кой му трябва се взима? А има ли интерес? Гледат ли хората? Много малко взимат сега в момента, още времето е студено. Предпочитат да си купат яйца от магазина. Еми, кой има така, той магазина са по-скъпи от тук. Как излиза по-ефтино? Да гледаме кокошки вкъщи или да си купуваме яйцата от магазина? Те взимат яйца от вкъщи, защото са пресни. А магазина са презастояли. Предпочитат от търговци да си купуват? Да, домашно. Купуват ли си хората кокошки? Много рядко. Защо? На какво се дължи това? Защото бягат в магазините, оттам не се купуват. Предпочитат от магазин? Да. И кокошки не искат да гледат? Кой да гледа? Кой да гледа? Бабите, дядовчите умряха, младите никой не гледа. Фуражът е много скъп. И така. Цената, на която се предлагат кокошките към момента, е от 10 до 20 лева в зависимост от възрастта им. Начинът на отглеждане, възрастта на птиците, сезоните и температурата оказват най-голямо влияние върху носачките. При добри грижи, всяка една кокошка може да снася средно по 3 яйца на 4 дни. Гледате Телемедия. Продължаваме със спорт.
Футболният Хебър загуби с 2 на 0 визитата си на Пирин Благоевград в матч от 23-я кръг на FBET Лига и затъна сериозно в зоната на изпадащите. Така Пирин остава на 14-то място, но се отдалечи от дъното и вече има 19 точки с 7 повече от последния Спартак Варна. Хебър пък е 15-ти с 16 пункта и допусна втора поредна загуба след тази от Левски миналия кръг. За сметка на това пък поредна победа за баскетболистите на Хебър. В спортна зала Иван Симеонов те победиха тима на Чавдар Троян в турнир за Купата на България на Българската баскетболна лига. Без никакви затруднения, баскетболистите от Хебър успяха да победят съперниците си от тима на Чавдар Троян. С резултат 113 на 70, момчетата на Димитър Чанков се класираха на полуфинал за Купата на България на Българската баскетболна лига. Влезахме доста мобилизирано. Крайната цел нашата е да вземе купата. Чавдар Троян са доста склонностен отбор и са събрани доста добри играчи, но просто ние днеска играхме наистина много силно. Доволен сте от вашите момчета? Доволен съм от абсолютно всички, особено от Берг, който вчера е матежък мак с Черноморец, Христо Бъчков, новото попълнение Михаил Компаков. Сега гледам колко е полезен за нашия състав, тъй като Георгия Дирков отсъства поради контузия, Николай Нинов и той го няма, но най-важното е, че имаме колектив, имаме отбор. Много хора отново дойдоха да ви подкрепят. Еми да, в крайна сметка ние правиме всичко заради подрастващите, заради школата. Колкото повече играем добре, толкова повече хора ще бъдат в залата. Изключително ми благодаря. Благодаря на собственика, на всички хора замесени и ние си следваме нашия път и се надявам да донесеме купата в Пазарджик. Спечелихме, играхме добре, подходихме сериозно към матча, за разлика от предния. Направихме комфортна разлика и така, бяхме ги поразучили горе-долу какво играят и общо взето отиваме на полуфинал. Все по-голям интерес има така към баскетбола, страшно много фенове бяха дошли, подкрепяха ви. Да, това е радващо и това е цялата идея като цяло на спорта, защото спорта е за хората. Тук господин Марков и треньора и Димитър Чанков и всички в клуба правят най-доброто за нас. Организацията смея да твърда, че е на отбор ниво на бала. Както цялата организация и школата. Така че важното е да се работи, децата да са в залата и с времето нещата ще се наредят. В следващия кръг за купата на Българската баскетболна лига момчетата на Хебър ще се състезават срещу тима на Миньор Перник. Така се разделяме. Още новини можете да откриете на сайта ни telemedia.bg. Следете ни в Facebook и YouTube. От мен Ангел Озонов и от целият екип на новините са пожеланията за спокойна вечер и за една успешна нова работна седмица.